В рамките на програмата за честването беше представено специално юбилейно издание, което да напомни за ролята на Търговско-бакалското сдружение, основано през 1812 година в социалния живот на българското общество. Издателите искат да свържат традицията с съвременните измерения на модерната търговия. Председателят на Българската търговско-промишлена палата Цветан Симеонов даде за пример упоритостта на тогавашните търговци, които са се сдружавали и са оцелели по време на робство. Това са били много по-тежки времена, отколкото днешната икономическа криза. Тя е едно скромно издание, но времената са такива, че не е задължително да правим луксозни издания. По-добре е да покажем ролята на тези търговци, които през целия период на съществуването на сдружението, преди това в рамките на Османската империя, а по-късно в рамките на България, са показали съпричастност със своите съграждани. Специални поздравителни адреси изпратиха министрите на икономиката Делян Добрев, на културата Вежди Рашидов, на труда и социалната политика Тотю Младенов, както и кметът на София Йорданка Фандъкова. На тържествена церемония беше осветено и копие на иконата Свети Три светители.